Добър вечер! Започва късната емисия новини на English Motivator TV. Най-новите събития от последната седмица са добавянето на уроците от 22 до 25 в раздел Граматика в платформата. Урок 22 е на тема Час по часовник. Урок 23 – Как да правим предложения. Урок 24 – Модални глаголи. И последният за този раздел е урок 25 за отправяне, приемане и отказване на покана. С това приключихме раздел Граматика за ниво А1, като много скоро ще бъде открит напълно нов раздел Лексика, където ще можете да учите нови думи на определена тематика. Повече подробности очаквайте скоро. Това беше късната емисия новини на English Motivator TV. Приятна вечер от мен, водещия.